Здравейте! В днешното видео ще пробваме новите продукти на NYX от серията Born to Glow и High Glass. Те ми изпратиха няколко неща и много исках да ги пробвам и реших направо да направя видео и да ви кажа мнението. В колекцията им се съдържа праймер за лице, High Glass, Face Primer. Той е хидратиращ и също така има и изглаждащ ефект на кожата, който може да бъде след тази четчица. Ще снимам отблизо, за да видите как изглежда. Следващото нещо в колекцията са ето тези прекрасни коректори Born to Glow. Те са озаряващи коректори с средно до по-високо покритие. Има 24 цвята. Може да хайлайтвате, да прикривате, да контурирате. Имат също така един страхотен и много интересен продукт и то е сетинг пудра, такава финишинг пудра, която има много финни частици. И също така ето тази четка. От пудрата имате 3 цвята. 1, 2 и 3. 1 е светлия, 2 е средния и 3 е по-тъмния и по-дълбокия цвят. Също така имате и 3 хайлайтера, които са с много интересна текстура. Имате пак 1, 2, 3. Единият цвят е Moon Glow, другият цвят е Daytime Halo и най-тъмният цвят е Golden Hour. И за тях е зададена ето тази прекрасна четчица. И на последно място е техният нов сетинг спрей Radiant Finish. Първо ще започнем с праймерите на NYX. Показах ви ги. Има 3 различни цвята. Днес аз ще използвам ето този 01 Moonbeam. И ще го нанеса с ето тази интересна четка, която ви показах и в началото. Изглежда така и е супер мека между другото. Има много леки и нежни частици. Четката е много хубава между другото. Мисля, че ще бъде добра и за нанасяне на фондютен суп. Може да видите и на ръката как стои. Просто дава един много нежен блясък. Това е един прекрасен продукт, ако искате да създадете малко повече glow на лицето си. Аз сега съм супер бяла. Сигурна съм, че лято, като хвана малко повече тен, ще изглежда още по-добре и ще стои страхотно. Тъй като нямам фондютена от Born to Glow, ще използвам ето този много лек фондютен. Пак е от NYX, от серията Bear With Me. Леко и нежно покритие и изглежда много естествено. Сега ще нанеса от него и след това ще преминем към коректор. Хора, вързах се, защото косата ми пречеше супер много. И сега преминаваме вече към коректорите, които изглеждат ето така. И те са Born to Glow. И сега за под очите ще използвам цвят Alabaster. Като не съм сигурна, че го произнесох както трябва. Апликаторчето му изглежда ето така. Сега ще го стисна. Ето така излиза и продукта. Дава едно страхотно зряващо действие под очите. Както казах, средно покритие. И наистина стои просто много естествено. И дава този glow, който всички искаме. Сега искам да пробвам друго нещо, което видях на NYX България в Instagram. И то е да използваме по-тъмен цвят, като примерно Natural Ten. Защото мен това ще ми е тъмно. И да го разнесем като течен контур. Ето отново си взимам. Мисля, че това ще е добър цвят за мен. Да, защото не ми трябва прекалено. Не знам дали гледате TikTok. Обаче в момента приличам на Роза. Dude, come here. Dude, come here. Не знам дали я знаете, но е много забавно. И сега ще си го бленна с една гъбичка. Разнасям го на същите места, където бихте нанесли бронзант, контур и така нататък. Работи перфектно, супер лесно се бленна. Изобщо не стои като, не знаю, че има някой, който се оценява мръсно или изцапано. Значи като коректор е прекрасно, супер леко се усеща, изобщо не се събира в линиите. Стои толкова нежно, покритието е прекрасно и може да го ползваме и като контур. Така че за мен този коректор има 10 от 10. За това нещо просто няма търпение и то е Finishing Powder с частички. Изглежда ето така. Пудрата има 3 цвята. Аз ще нанеса 002 Medium. Той изглежда ето така и него ще нанеса с ето тази четчица. Пак е от новите им четки. Толкова е мекичка и нежна и също така четките са веган. Това не знам дали го споменах. Но е супер лекичко, изобщо не е нещо прекалено, също така има изглаждащ ефект. И това си е точно такава сетинг пудра за сетване изцяло на грима. Сега ще преминем и към хайлайтера, иллюминейтинг пудрата. Ето така изглежда и при натиск вижте как се отбелязва малко. Виждате ли, защото е по-мекичка. Ето и цвета. Аз избрах Moon Glow 01 най-светлия. И него ще го нанесем с ето тази по-плоска четка, която е предназначена точно за хайлайтера. Хора, хайлайтера, не знам дали го виждате, обаче е брутален. Не си има този гласи ефект, който казва, че се постига с него. Така, сега ще си сложа вежди, малко спирала, устни и се връщам.
Така, хора, готова съм. Имам червило. Чакайте, че сега ядох сладолет, може да съм го развалила. Не, не съм го. И в Inner Corner в началото на очите и ето тук под вежата сложих от хайлайтера. И сега остава да завършим цялостно грима с техния нов сетинг спрей. Ау, имам раничка на пръста. С техният нов сетинг спрей. Radiant Finish. Няма някакъв много специфичен аромат, който не ми харесва, защото не обичам да имат прекалено много аромат сетинг спрейовете. Защото все пак си ги пръскам в лицето. Не гледайте косичките ми, те са навсякъде. И сме готови и изцяло. Като заключение мога да кажа, че съм адски впечатлена от колекцията, като се започна от четките, колко лесно се нанасят, как не оставят никакви следи. Супер лесно се работи с тях и разбира се това, че са веган е един огромен плюс. High Gloss Primer, супер много ми хареса. В момента се гледам и наистина има един glow и буквално се залепи на кожата в най-хубавия смисъл на думата. Абе, като втора кожа, толкова естествено. Пудрата адски много ми хареса с тези фини частички, която пак така придаде едно много нежно озаряване и хайлайтера, просто съм влюбена съм в него, 10 от 10, сложих си ето тук, казах ви, сложих си навсякъде, е толкова красив. Просто съм адски доволна от цялата колекция, нямам търпение да си използвам сега. И също така сега ще направя и един малък giveaway, който ще бъде от два коректора, един по-тъмен цвят, който да използвате като контур и от един по-светъл. И както знаете, правилата винаги са едни и същи, да сте абонирани за канала ми, да ме следвате в Instagram и също така да оставите коментар долу на това видео. И да, това е всичко за днес, ще се видим и следващия път. Чао от мен!